в CNBC някой да защитава биткоин и да казва на Талеб, че няма много логика в неговите аргументи. Нека да чуем. Anyway, so here we are now. Call it 13, 14 years in. Yes. This is a very long speculation if this is that, yes. Right? Това звика, добре, вече биткоин минаха 13-14 години. Вика, ако това е просто една спекулация без никаква фундаментална стойност, това е доста дълга спекулация. 13-14 години. Let's look at crypto. Is it being used for real transactions? No. И той вика, Талеб отговаря с добре, нека да погледнем малко криптото. Използва ли се за реални транзакции? Не. It is a cult. Вика, това е един култ. Само искам да ви припомня, че преди малко събрахме 1500 лева за благотворителност. Обаче, чрез биткоин, само биткоин дарения. Обаче този човек вика, биткоин не се използва за реални разплащания. Само замислете се. Ако аз исках да събера пари от аудиторията, които после да ги удвоя и да ги дарим на момчето, което ще заминава в Флорида да учи в Штатите. Нали? Замислете се. Ако тия пари трябваше да ги събера по друг начин, как ще ги събера? Да ви дам революта си ли? Да ви дам айбана си ли? Как да го направим по прозрачен начин, с ниски такси, бързо и лесно? QR кодовете на биткоин, човек. Толкова елементарно, толкова лесно, заради това и събрахме толкова много пари. 1500 лева. Обаче Талеб казва, биткоин не се използва за транзакции. Ми за какво се използва тогава? The world of business, the unbanked or people in very high, where they make money and inflation is 30-40%, and they have a cell phone and they're able to own something that doesn't depreciate immediately. И този хост, който също е възрастен сум колкото Талеб на 50 години, вика, е добре, как да не се използва за транзакции, как да не е полезен с нищо? Вика, всеки един човек, който притежава телефон, който му стои в джоба, има възможността да притежава актив, който инфлацията да не го яде. И тук идва едно голямо бъркане, където хората си мислят, че инфлацията да не яде биткоин, си мислят, че биткоин трябва цената му само да върви нагоре. Ма само нагоре, иначе и как така инфлацията ни го яде? Щом имаме инфлация, пък цената ни върви нагоре. Ма не означава това. Означава, че няма централна банка, нито Фед, нито ЕЦБ, нито на банка в Джапан, централната банка или който е било, някой, който да може да изпринтира още 100 милиона, още 200 милиона, още 5 милиарда, още 3 трилиона нови биткоини, с които да изяде твоя процент от спестяването ти спрямо глобалното количество пари, които има в циркулация. Биткоин е лимитиран 21 милиона, в момента се изкопава 19 милиона и половина биткоина. Аз ако имам един биткоин, аз знам, че вовеки ще имам една 21 милиона от всичките биткоини, от всичките пари на света, освен ако аз лично не го похарча. Никой друг не може да ме прецака, само аз мога да го похарча. И естествено той вика, биткоин е буквално обратното на инфляционен хедж, защото биткоин се срина и веднага му допригласят с срина са, какво означава, че се срина? До 30 000 долара, нали? В момента цената на биткоин е 30 000 долара и той вика срина са. Откъде са срина? От 60 000 долара. С другим това избира точно определена една точка. Добре бе, инфлация кога има? Само последните 2 години? Няма ли инфлация от преди 5 години, 10 години, 20 години, 50 години, 100 години? И с другата ми, ако погледнем биткоин, преди 5 години. Сега 2023 година, не? 2023 година. Каква беше цената на биткоин на 2018 година? Ми преди малко говорихме за това, говорихме за даната. 3000 долара. И Талеб в момента каже, биткоин не е никаква, инфлация срещу това, срещу инфлацията, щота стрина. Доколко е? Доколко се стрина? До 30 бона. Преди 5 години беше 3 бона. Колко е цял в биткоин? Последните 6, 7, 8, 9, 10 години. Страхотно се е справил с инфлацията на корумпираните политици. И той вика, ти можеш всяка една друга, можеш да видиш всяка една акция, която нали станала 100 долара и започнала от 1 долар. Може би? И той вика обаче, че много от тия, ако видиш като се надуе някакъв абсурден балон на някаква компания, която в последствие замира, толкова много скамове имаше около EV маркета за electrical vehicles, около соларни панели, около renewable energy, не знам, толкова много компании се създадоха penny stocks, гърмят акциите, стриват се акциите, изтрива се компанията и това беше миналото. Биткоин 14 години по-късно, TikTok, next book. You don't look at the past, you look at the drawdown you can experience. If you own it when it's already mature. So the one, it's not an inflation hedge. Two, the thing is, it may be good for transaction, for petty transaction, small amount of money, but it's not good for real money laundering. What? Значи този човек буквално каза, дайте, трябва да го върна, защото не мога да върна какво каза. Вика, биткоин очевидно не е инфлационен хедж.
то е инфлационен хедж, защото докато има инфлация, биткоина падна от 60 000 до 15 000 и сега е 30 000. Ами, ти ако погледнеш наистина графиката назад на биткоин, винаги е така. 3 години нагоре, една година надолу. 3 години нагоре, една година надолу. Всеки път по-висок върх, всеки път по-високо дъно. Това е, това е. Така че да, ако избереш точно определен диапазон време, винаги можеш да кажеш, биткоин едвеж не става като инфлационен хедж. Аз мога да избера обаче друг диапазон време, в който мога да кажа, докато инфлацията беше 5% годишната, цената на биткоин се удвои, 100% възвръщаемост. Това просто е за мен тотално невалиден, малумен, разбирате ли, малумен аргумент е. It may be good for transactions. Преди малко каза, че биткоин не става за транзакция, нали? Преди малко той това го каза. И аз за това казах, нали? Тук, що събрахме пари за благотворителност, ползвайки биткоин. Той сега каза, биткоин може и да е добър за транзакции. For petty transactions, small... За малки транзакции, нали? Както и ние събрахме 1500 лева със средно дарение стойност примерно $20, нали? Събрахме 1500 лева за такова. God damn it! Тест. Small amount of money, but it's not... Не разбирам, звука трябва да е идеален. Не разбирам какво се оплакате. Просто не разбирам. Проверявам в момента тук и нещата. Това е окей, онова е окей. Проблема е във вас. Звука на кое? На микрофона. Чакай, ама не може да е микрофона, защото тук що проверих и е напълно окей звука на микрофона. Всичко си светка както трябва. Упрете си ви таковата, окей? Окей. Тей, продължавам напред. Not good for real money laundering, because... И вика, но не... Значи добър е за малки транзакции, но не е добър за пране на пари. Like, what? Like, what? Пране на пари. Like, what? Because it's very traceable. All transaction for petty transactions, small amount of money, but it's not good for real. Пране на пари. Like, what? Чуя, наистина проблема е с вас. В момента гледам стрима. Докато върви стрима тука. Разбирате ли? Смисъл, пускам клипа, чувам го през стрима и го чувам напълно окей. Наистина във вас проблема. Чуя, наистина проблема е с вас. В момента гледам стрима. Рефрешнете. Аз буквално гледам в момента стрима. Има вече! Споко! Чува се! Сега е добре! То беше преди 5 минути! Бах ти тъпунгерите аз! Тукът на работа! Не работи, планен не работи! Отивам дай да видя, ай сега работи! Тънка, дойдох и после да работи! Пей, сега! Пей, сега, чакайте, че ме разконцентрирах така. Еми, хубаво тук, ама спрях, секнахте, ама така ще се изразя, секнахте, ама чакайте, че пипах, що спрях така. Моя место прозорът е то. Пускам. Thing is, it may be good for transaction for petty transactions. Така, вика, може и да е добро за малки транзакции, нали? За дарения. Small amount of money, but it's not good for real money laundering. Но не е добър за истинско пране на пари. Чухте ли че какво ви кае? Вика, че биткоин не е добър за истинско пране на пари, като искаш да изпереш примерно 2-3 милиарда. Не мога да повярвам! Не мога да повярвам, че и кажа тия простоти. Просто не мога да повярвам. How? How is this real world? Как е възможно да леп да говори такива простоти? Разбирате ли? Не мога. Не издържам вече. Защото вика е много проследим. Чувате ли какво говори? Чувате ли го? Значи биткоин от пари на само за нелегални цели, само се използва за пране на пари, нали така говори с бабичката, как се каже уна сенаторката, Сенатор Уорен. Сенатор Уорен, нали това каза, че биткоин се използва само за пране на пари, никакъв такова не доставя така нататък. Гледайте сега,
Тоест вика, за пране на пари се използва и не може да се използва, защото е твърде проследим. And three, it is pretty much in the right. first time in the history of the world we have had a cult, you know, a right. cult coupled with a financial instrument. What do you make of BlackRock now trying to pursue with an ETF? You have Citadel, you have number. И той съответно вика, за първи път имаме култ, нали, смесен с финансов инструмент. Той като добре де, BlackRock в момента иска да пуснат ETF, нали, какъв тия коментар, Fidelity и те и така нататък, нали. Как тия огромни, сериозни компании искат да се занимават с биткоин, а ти кажеш, че то това е пирамида, то ще гръбнеш с рин до нула. И той вика, между другото, тези хора бяха много негативни, бяха скептици на тази тема, но, нали, такова, съвсем скоро го пуснах, само за момент да видя къде беше. Сега, буквално, го поснах, искам да го покажа, защото просто е много тематично. Ето го. Тоест докато таком, ето го, за този пост говоря. BlackRock CEO-то, Larry Fink, каза, че биткоин е индекс of money laundering. С друга думи, буквално се използва само единствено за пране на пари. Кога го казва това нещо? 13 октомври 2017 година. И след което, 6 години по-късно, 15 юни 2023 година, BlackRock files for spot Bitcoin ETF with Coinbase as a crypto custodian. Виждате ли, 6 години по-късно, BlackRock CEO-то си променя тотално мнението, че това нещо, че е нелегален инструмент, използва само от престъпници, че няма бъдеще, че правителството ще го банат, ще го спрат и не знам с какво, изведнъж пуска документи, че той иска да предлага биткоин услуги. Нали, не случайно този водещ на CNBC казва, хора, които бяха яко скептично настроени към биткоин. В момента пуска документи. И то естествено казва, аз бях позитивен на тема на биткоин едно време. Друг да ми казва, аз много добре го разбирам. Позитивно тръгнах, защото в началото, обаче после осъзнах. Тъй като вика, бях разочарован от Федералния резерв на Съединените американски щати и тяхната политика за принтиране на пари. И вика, съответно обаче, после аз осъзнах, че от нещо лошо, долара, отиваме в нещо много по-лошо, биткоин. At least with Federal Reserve, you know, we have transparency, we know what's going on, we can influence it. There's a system. But with crypto, И съответно вика, при Централната банка поне знаем кой стои отгоре, може да му повлияваме, с други думи, може да политизираме парите. Само забележете, той не смята, че парите трябва да са неутрални. Както водата е неутрална, бе? Водата е неутрална. Водата е еднаква за всички хора. Всички хора имаме нужда да пием вода всеки ден. Ето, нали, тук да ни правя реклама, ето ми е бутилката вода. Почти е свършила, сега ще изпия последната глътка вода. Пих вода. Докато се намирам в България и съм българин. Китаец в Китай също пи вода. Американец в Америка също пи вода. Германец в Австралия пи вода. Разбирате ли? Водата е неутрална. Ни пука. Обаче той смята, че парите ни трябва да са неутрални. Парите ни трябва да са разделени от политиката, от правителството. Той смята, че трябва да може да им влияем. Ми значи, а не е капитализъм. Ние живеем в социализъм. Concentrate among big players. How can I explain it? It's distracting and effectively what has happened thanks to crypto is we're going to have Fed now next right. rolling out next month we're going to have the central banks are focusing on making transaction right both easier and faster for и съответно вика благодарение на крипто обаче благодарение на биткоин сега ще имаме Fed now ще имаме иновации в това в традиционната банкова система. Талеб 10 години по-късно продължава да казва биткоин ще умре, биткоин ще